Здравейте, приятели! Днес ще играем на What Would You Rather. Аз го намерих в онлайн. Но днес чаленджа не е този. Един бузър чалендж. Ами да започваме. Ако не знаете правилата, къде ми отиде колелото. Когато загуба, на едно от тук, ако има по-малко, трябва да завърта колелото. И трябва да видя какво е. После трябва да го изям. И по принцип, тук има вкусови. Значи черното е кучешка храна или шоколад. Добре, това е. Да започваме. Would you rather save the life of some African child that you will never meet, have an actual working lightsaber? Аз ще спаса живот. Знаеш си. Значи, вижте, ако това има по-малко, трябва да завърта колелото. Да, забравих да кажа. Знаете, че кучешката храна има гаден вкус. Би трябвало да има гаден вкус. Значи това е за гаден вкус или хубав вкус. Така. Ето добре. Would you rather have a partner who's... това не го разбирам, ама... Дай, това. И се започва. И да видим. Чакай. Така. Кое е черното? Това е ужасно. Дай да видим какво е. Супол или сочна круша. Ще си взема вода. Ще ме извини. Тук съм. И сега ето го бомбона. Не знам как се казва. И... спол. Още в началото. Как толкова бързо? Добре. Would you rather take an European sightseeing vacation, a relaxing Korean vacation? В Карибите. Yes! Would you rather change your last name to Hitler? Последното ми име да е Хитлер. Или никога да не ям шоколад. Не! Защо никога няма да искаш да ядеш шоколад? Не! Сега да го вратнем. Но защо са избрали другите хора да ни ядат шоколад? Не, ще го вратна пак, не мога. Най-после. Бяло. Ето, за не лъжа бяла. Чакай, не мога да го обърна. Клати се. Ето, бяло е.
И добре, бялото е мокри кърпи или кокос? Мокри кърпи. Поне не е чак толкова гадно. No интернет! О, или телефон. Аха, е това. Ахаха. Правим добре. Не е добре. Would you rather have no show up to your wedding? Това ще го мисля по-напред. Значи, какво избираш никой да не се покаже на твоето на твоето женване или омъжване, или твоето умиране? Ами, аз избирам your wedding, защото когато се омъжвам, оженвам. Оженвам. И това. Защото аз как да видя, когато съм умрял, така че. Така. Thank you. Would you rather go away back in time and meet your нещо си? Go away into the future, meet your great grandchildren. Да. Искам да отида в бъдещето и да видя какво е това? И да видя моите деца. Нещо такова. Оп. Да. Кой ще избере миналото? 26% от хората. Would you rather live in a world where there are no problems? Където няма никакви проблеми. Live in a world where you rule. Това е That's evil! Добре, как го правим? Добре го правим. Значи да живея в свят, който няма никакви проблеми, или да живея в свят, който аз управлявам. Значи това е зло. Would you rather live in a Harry Potter's world, live the life of fame and wealth? Harry Potter? Не! Обичам Хари Потър. Явно тук. Не мога да го... Готово. Това го нямам. Свършиха ме. Ама все пак ще видя второ. Да, нямам. Бялото пак. Вече знаем какво е. Кокос. Супер. Добре. Не искам това да го казвам, защото това е чак в... не знам. След 8-9 години. 20. Когато стана на 20 може чак. На 19, 20 или 22, не знам. Ще го мисля. Ще го мислим после. И добре, това беше чаленджа. Малко беше мъничък, но... това е. Утре ще направя друг клип. И
може също да е с Билдързън. Ако ви е харесал, дропнете един лайк и може да се абонирате тези, които не са. И добре, чао!